Тайгър 1 е легендарен немски тежък танк, който дебютира през 1942 година по време на Втората световна война. Той е известен с изключително мощното си оръдие 88 мм и дебел броня, което го прави почти неуязвим за повечето съюзнически танкове през първоначалния етап на войната. Този танк се бие в някои от най-известните решаващи сражения на войната, включително и битката при Курск през 1943, най-голямото танково сражение в историята, където немските танкове се сблъскат с масивните съветски сили. Тайгър 1 също участва активно в северноафриканската кампания на източния фронт, където оставя голямо впечатление със своята огнева мощ и броня. За много от войниците, които се сражавали срещу него, той е смятан за почти непобедим. Въпреки това, ограничената му подвижност и висока поддръжка са негови сериозни недостатъци. Цитати като Killer of the Battlefield или Убиецът на бойното поле са създадени от съюзническите войски заради славата на Тайгър 1, който оставя трайни впечатления на бойните полета. Стилна игра. Въпреки че в реалния живот Тайгър H1 е можел да се сражава лице в лице от близки разстояния, в War Thunder нещата стоят по по-различен начин. В играта Тайгърът е добър за засади и битки от далечни разстояния. Важно е да не разчитате на дебелата си броня, тъй като тя не е под ъгъл, което до голяма степен я обезсмисля. Вместо това разчитайте на прикрития и големи дистанции, когато се сражавате. Мощното му оръдие ще ви улесни значително. Ако се налага да се биете лице в лице, винаги се позиционирайте под ъгъл. Така бронята ви става почти непробиваема. Ето както ще ви демонстрирам сега, щом не сте под ъгъл, много лесно могат да ви убият със същото оръдие, примерно. Или, когато сте под ъгъл, виждате колко по-трудно става вашето пробиване. Слаби места в бронята на Тайгър 1 в War Thunder. Предна част. Долна предна плоча. Lower Front Plate. Макар горната предна част да е много силна, около 100 мм, долната предна част е по-слабо защитена и може да бъде лесно пробита от танкове с силни противотанкови оръдия. Това често ще ви обездвижи, правейки ви лесна мишена за самолети или за обикаляния. Командирския купол. Купола на командира е малък, но е слабо брониран и е често цел за противници, тъй като попадение там може да ви елиминира от един изстрел. Връзката между горната и долната броня. Това е зона на структурна слабост, която позволява на вражеските снаряди да проникнат с по-голяма лекота. Страничната броня, както при повечето танкове, е доста слаба и също трябва да се пазите. Място за склад на амунициите. Разположен в долната странична част на бронята, ако противника успее да проникне там, боеприпасите лесно експлодират и вие умирате от един изстрел. Иновации на Тайгър 1. Тайгър 1 е революционен танк за времето си и въвежда няколко иновации, които го правят легендарен. Мощно оръдие 8,8 см KVK 36 L56. Това оръдие е адаптация на известното противовъздушно и противотанково оръдие Flak 36, може да унищожава танкове на големи дистанции с висока прецизност. Това му дава сериозно предимство пред враговете. Технология на наклонените колела. Interwheeled Road Wheels. Сложна система от взаимно преплетни колела, която разпределя тежестта на танка по-равномерно и подобрява мобилността му и стабилността на оръдието му в движение. Точна стабилна система за прицелване. Тайгър 1 е оборудван с отлични оптични прибори като Z-Turret Optics, които осигуряват висока прецизност дори на много далечни разстояния. Мощен двигател. Maybach HL230. Двигателят осигурява 700 конски сили, което макар да направи Тайгър бърз, му дава стабилност и дава възможност да носи огромната си броня.
Ето една реална игра, в която ще демонстрирам и ще приложа наученото до момента. Очаквам враговете си отляво и ето, стрелям, пропускам. Те стрелят по мен, но рикошират благодарение на бронята ми под ъгъл. Отново стрелят по мен, но не ме пробиват благодарение на ъгъла, под който съм се позиционирал. Аз стрелям, но не ги пробивам, тъй като не им оцелвам слабото място. Вече третия изстрел не може да ме пробие благодарение на ъгъла, виждате сами колко е ефективно. Нека също да спомена и за видеото снаряди на Tiger 1, да знаете кой да използвате най-често. Щом цъкнете десени на модификации, виждате, ето тук какви снаряди използва той. Ето това тук е снаряда, който идва по дефолт. Както виждате, той има 165 penetration, докато този другия има 153. Но penetration не е най-важното нещо за един снаряд. Важно е също и какви щети ще нанесе след като пробие дадения снаряд. Това може да разберете от TNT Equivalent или Explosive Mass, и двете също. Тук са 108 грама и 64 грама, докато тук са 168 и TNT-то е 215. Като penetration е само с около 10 по-малко, но имаш два пъти повече експлозивен пълнеж, което прави този снаряд много добър, тъй като след пробиване в повечето случаи ще убива нещата с един изстрел. Затова ви съветвам да отключите този снаряд и да използвате само него. Ето още една реална игра на пустинната карта, където се запътвам към А-зоната и там ще снайперирам враговете си, които ще ви покажа сега. Забелязвам първата си цел, а именно унгарски Tiger 1. Знам къде са слабите му места, затова го убивам само с един изстрел. Негова грешка беше, че не се позиционирал по ъгъл. Тази позиция не ми харесва, понеже нямам достатъчно gun depression, за да се насоча към враговете, затова сменям позицията си. Виждам, че съотборникът ми се бие с далечна цел, а именно 2S1, артилерия след Втората световна от Съветския съюз. Затова измервам дистанцията на нея и стрелям. В случай, когато определяте дистанцията на оръдието си, ако нямате точната цел на дистанцията, винаги сетвайте по-малката стойност. Примерно, както беше в случая 550 вместо 650. С натискането на апострофа над Tab бутона отваряте статистиката. Ето това тук, в което може да проверите колко кила сте направили, колко самолет сте свалили, колко зони сте презели, колко поръчки са изпълнили и колко пъти сте умрели. Също така може да видите какви превозни средства използват вашите съотборници, кои държави са на вашата страна, на кое място в отбора сте и същото за противникови отбор. Ще съм ви много благодарен, ако се абонирате и харесате видеото, за да ми помагате да се развивам.